Те са смисъл на съществуването и на конституцията и на правовата държава. Йонко Грозев си избра да говори за позитивните аспекти от ратификацията на конвенцията и даде една така оптимистична, умерено оптимистична перспектива на това, което се случва. Бях изкусен първоначално да играя антагонист, да кажем не, няма смисъл, не, няма перспектива. Само че това първо нямаше да е вярно. Второ, щеше да нахвърли в много тежка екзистенциална криза за смисъла на това, което правя в професионален план през последните 20-25 години. Затова избрах един междинен дискурс, при който ще поставя едни, на пръв поглед, под въпроси, но те са изключително съществени, защото имат както ретроспективна, така и перспективна част в темпорален аспект. Това са въпросите, да, постигнали сме много, но само толкова ли можахме? Достатъчно ли е това, което сме постигнали? И има ли шанс, има ли перспективи, имаме ли капацитета, имаме ли желанието, имаме ли волята от тук нататък поне да го развиваме, не само както Сашо Кашъмов каза, то да стане устойчиво, но и да се развива някакси по-бързо. Защото 25 години са четвърт век. 25 години са почти значителна част от професионалния живот на един човек, на един юрист. Затова, за да маркирам какво смятам по темата, разбира се, без претенция за изчерпателност тези 5-6 минути, които ми остават, ще започна с кратка историческа и правна ретроспекция. Януари 89-та година приема се Закона за отговорността на държавата, за вреди причинени на граждани. Това е античното му име от тогава. Разбира се, той не може да действа при условията на Живковата конституция, въпреки че е приет в изпълнение на член 56 от тази конституция, според който отговорността на държавата се реализира само по ред предвиден в закон. Юли 91 година се приема новата конституция. Член 7 от конституцията установява универсална отговорност на държавата за вреди причинени на гражданите, без обаче да съдържа изискване за това тази отговорност да се реализира със специален закон. 92 година септември се ратифицира Европейската конвенция за правата на човека, съгласно чието член 13, всяка държава членка трябва да създаде ефикасни вътрешноправни средства за защита на правата и свободите по конвенцията. Най-важните в разглеждания аспект разпоредби на българската конституция са член 4, който прогласява примата на международните договори спрямо противоречащото им вътрешно право. Член 5, алинея 2, който пък казва, че самите конституционни разпоредби се прилагат пряко и както маркирах член 7 за отговорността на държавата за вреди причинени на граждани. Тоест, имаме конституция пред слънце, която ни казва, че директно на конституционно основание можем да търсим отговорност от всички държавни институции, при това всички ние физически и юридически лица, сдружени с нестопанска цел, за всички вреди, които са ни причинени. Имаме един закон, който е доста по-тесен от гледна точка на предметния му обхват и особено частта му визираща отговорността на органите от съдебната система и обща клауза за отговорност на администрацията. Имаме конвенция, която ни задължава да имаме вътрешноправни средства. Очевидно е, че тогава, 92-та година, най-нормалното логично тълкуване беше да се приеме, че от защита на правата на човека, на основните права, може да се търси директно на основание член 7 от Конституцията по процедурния ред на Закона за отговорността на държавата, съгласно аналогия на закона на аналогия Левис, визирана в член 46 от Закона за нормативните актове. Да, ама не, както казваше, за съжаление, един покоен български журналист и демократ. Какво се стигна? Какво се случи? Първо, в продължение на десетина години абсолютно хаотична съдебна практика. Разбира се, нямам време да илюстрирам така достиженията в тази насока. Но безспорно, върховото достижение е тълкователно решение номер 3 от 2004 година, в което, между другото,
се прие, че българската конституция няма пряко действие, т.е. по тълкователен път Върховният съд дерогира член 5 от конституцията. Не знам дали останаха върховни съдии в тази зала, но ако има такива колеги, моля ви, направете нужното това срамно, неконституционно, тълкователно решение да си отиде. То няма право да съществува в правния мир на една демократична и правова държава. То не просто е противоконституционно, то запушва възможностите да се разчупи парадигмата на ограничените хипотези, при които може да се търси отговорност по реда на Зодов. Така, по еволюционен път някои от неговите точки отмряха, но това достижение, с което беше отменена Конституцията, стои. След това, да, прекрасно е, че имаме вече текстове в Закон за отговорността на държавата, визиращи отговорността при нарушение на член 5, на член 6, изискването за разумен срок и така нататък. Въпросът ми обаче е, защо бяха необходими 13 години, за да се случи това? Защото първите решения, в които се констатираха тези нарушения на конвенцията и липсата на ефикасни вътрешноправни средства, тук сме със Здравка Калайджиева, са от 99-та година по делата Асенов и Николова. 13 години бяха необходими, за да се появят едни фрагментарни текстове в член 2 от Закона за отговорността на държавата, при това доволно неясни от гледна точка на тяхната приложимост и ефикасност. Горе-долу същото се случи с член 2б от Закона за отговорността на държавата, визиращ отговорността за нарушение на изискването за разумен срок. Да, беше отчетено много радостния факт, че тук имаме действащ механизъм, от една страна административна процедура по Закона за съдебната власт, от друга страна текста на член 2б от Зодов. Но какво се случи с тази процедура, административната, която се развива пред инспектората на Висшия съдебен съвет и с съучастието на министъра на правосъдието или на упълномощен от него заместник министър? Имаме случаи, в които в контекста на тази процедура се прие, че изготвянето на мотивите към една присъда или съдебно решение не влиза в така наречения разумен срок. Тоест, това е някакъв период извън времето и пространството, и въпреки че изготвянето на мотивите от не в случая над година и половина, се прие, че това не влиза в разумния срок. Имаме решение пак по този случай, в което се прие, че дори процедурата по отмяна на влязла сила присъда, на която общодостъпна 429, ще помня точките от вече отменения НПК, също не влиза в изискването за разумен срок, въпреки че още 2007 година по едно наше дело Парашкева Иванова, тогава за първи път и неотменно след това, Страсбургския съд приема, че макар формално от гледна точка на българския НПК това да е извънредна процедура, това е ефикасно средство, ерго то трябва да е включено в преценката за разумен срок. На следващо място имаме решение в контекста на същата тази процедура, в което се приема, инспектората констатира безумно, огромно забавене, цитират се куп решения на Европейския съд, които задават приложими стандарти, да, но когато доклада на инспектората стига до министъра, министър казва не, няма нарушение, не излага мотиви, не сочи решение, просто отхвърля. Та виждате как след като 12-13 години се чака да бъде създадено ново вътрешно правно средство, как то просто бива съсипвано, е така за нищо, примерно няма пари или министъра не е на кеф или нещо друго административно, което не е наша работа да обсъждаме. Така че много ми се иска, обърнах се към всички тук като колеги, защото няма значение какви са нашите институционални длъжности или социални и професионални роли. Аз смятам, че тук сме съмишленици и сме обединени точно от идеята за смисъла, за ценността, за значимостта на правата на човека като гръбнак на демократичните общества и правовата държава. Затова нека да има малко повече респект, малко повече търсене на смисъла в тази дейност, защото допреди 10-15 години казвах си какво толкова има 10 години от следващото решение на Страсбург. Само че тази перспектива някакси свършва, не е същата.
И това не е само за мен, а това е за всички нас. Защото това какво правим, как го правим, колко бързо го правим, зависи в каква среда, в културна, правна, ще живеят децата ни, внуците ни, дай Боже, да са живи и здрави. Затова просто завършвам с... оставам, както им така се казва в някои случаи в киното и в литературата, с отворен край. Няма да давам оценка дали чашата е повече пълна или повече празна. Просто изнесах няколко штрихи, няколко свои мнения. Нека от тук нататък всеки да ги възприеме както намери за добре. Благодаря ви за вниманието.